Рождество и Нова година. Дает за равносметка, дает за благодарност от миналата година, дает за нови планове. Пожелавам ви от все сърце да изпълните всичко, което е важно за вас, всичко, което носи благодат от вашия живот и от живота на вашите близки. Не забравяйте никога, че животът е чудо и че вие сте част от това чудо. Скъпи курсисти, настоящи и бъдещи, поздравявам ви с предстоящите празници. Нека всеки един от вас през следващата година да стане майстор в изкуството да обича и да бъде обичан. Пожелавам ви от все сърце всеки един от вас да е обичан и да обича. Нека новата година ви донесе здраве, щастие, семейна разбирателност, семейна хармония и много успехи в това, което вие правите. До нови срещи с всеки един от вас по време на курсовете, по време на клубните занятия на Клуба се, както и на всички инициативи, организирани от Жамлада 98. Благодаря ви! Весели празници и много подаръци!